Здравейте, приятели! Аз съм Алекси, издирам футболни фенове на Витушка. Този път имаме въпрос към левскарите. Левски осъществи един от най-големите си трансфери в последно време, продавайки Пламен Андреев в Феенорд. Затова ги питам, как ще се представи Пламен Андреев в новия си клуб? Мисля, че е доста добра крачка за него преди младата му възраст. Натрупа доста мачове и заради Станимир Стоилов стана капитан. Гласуваше му се доверие. Направи няколко добри мача, даже поредито доста добри мача. Доста тихи мрежи. Да. Даже беше в трансфер маркет на един от най-добрите млади подрастващи порестрищи играчи. По между другото, да кажа, с него съм израснал, знам как играе, смисъл, знам страстта му към футбола. Ще се докаже според мен. Трябва му малко време, нали, все пак нов отбор, ще успее да вземе титулярното място. Я сега ни разкажи някоя любопитна история с Пламен Андреев. Ритахте ли пред блока заедно? Много. Ние живяхме до 40 училище и всеки ден на асфалта винаги играхме и не можеш да му вкараш, човек. Не можеш. И там ли играеш вратар? Да. И понякога се тръгваше напред, но повечето време беше вратар. За Пламен Андреев аз много се радвам за този трансфер. Даже съм играл малки вратички с него един-два пъти. Горе човек днес, който играл малки вратички. Да, но е страшна душичка. Надявам се да му провърви. Аз като човек, който е живял в Холандия, много се радвам даже за този трансфер. Много е силна лигата, особено Феенорд. Топ, дано да стане титуляр и да имаме още български футболисти, които да се развиват извън лигите. Разкажи някоя така любопитна история с Пламен Андреев от малките вратички. Ние само сме ритали. Той даже не беше вратар, той беше полеви играч и вкарваше тупалки от центъра, така че мога да ви кажа, че той е изключително добър футболист. Пожелавам успех на момчето. За него беше тежка година миналата година. Половината публика на Левски го харесваше, другата го мразеше. Момчето все пак успя да направи трансфер в чужбина, което е много добре. Да се надяваме, че ще се развие, ще имаме нов добър вратар в националния отбор. Изненадващо беше, имайки предвид, виждали сме какви грешки прави. Особено срещу ЦСКА, малко паник играча, ама пък не се знае, може да му върви на момчето, успех му пожелавам. Дано да има и повече български играчи извън България, които да представят, както едно време Барбатов, Стидан, Мартин, знаем ги от едно време, кои бяха големите футболисти, да имаме повече такива. Ами дано. От кой отбор си иначе? Манчестър Юнайтед, за съжаление. И ние точно това сега си говорим, как ще отидем да гледаме с ФКСБ и да решим билети. Няма ли? Дано има с някой, дано и с нашите сладогорци, които аз не знам, изтеглиха ли ги? Няма да играта. Няма се го, жалко, това ми беше надеждата. Обикалят тук всички балкански страни, само нас ни. В Турция бяхме били 2 години кандидати, когато играха там с Галатасарай. В Турция, а пак Паок гостуват в. Ще ги гледам. Колкото и да не искам. На първо място, както ти спомена, взе се много добра сума от този трансфер отделно. Все пак от Левски да отидеш в Феенорд, това е много добър трансфер. Силно се надявам там да се развие прекрасно. Млад е, перспективен е, има потенциал. Винаги съм го харесал като вратар на Левски. И дано и феновете на Феенорд да го харесат като техен вратар. А твоето мнение? Не гледам Левски и ЦСКА, само че не мога момчета. Според мен се усили на трансфер, не е лош вратар. Понякога правеше грешки с краката, но като цяло не е лош. Няма да играе. Надявам се да му дадат игрово време и да се докаже. Няма да играе. За мен няма. Да. Е, супер. Просто чудесно. Това за момчето е за Левски добре. Нали, едни свежи пари ще влезат в касата. За момчето е просто едно стъпало нагоре, прекрасно. Той е млад, от школата на Левски си е, отива да играе в Феенорд. Там ще трябва да се пребори за титулярното място със сигурност. Доколкото отчетох, имат 2 титулярни вратари, той ще бъде трети избор най-вероятно, което означава, че ще трябва да положи усилия. Но е млад, пред него бъдещето чудесно, са Феенорд, са Феенорд, нали? Навънка да отидеш да играеш, да види въобще друга школа.